Първото нещо, което е най-важно, е храната и водата. Затова аз взимам най-евтиното или кофи-кола или някакво дерби, защото е 2 литра и половина. Ето тук пише. 3 литра е даже това. Ударил съм джакпота. 3 литра за някакви леви 80. Това е много добре. Или примерно от Kaufland за 1 лев 2 литра и половина. И по-важното е, че когато пиете примерно днес една чаша и до вечера гледате да не пиете 2-3 чаши, да не се оливате. По-малко, ето това шише ми е горе-долу вече от 5 дена. И ето вижте колко съм изпил. Значи, друго важно нещо, към което бих ви посъветвал, примерно като излизате навън с приятели, за да спестите пари, примерно, те нека си купуват принцеска сандвич за 4-5 лева, вие не купувайте нищо, просто квокото като ги гледате за 10 минути докато го изядат, ще го изтърпите. Ама имате пари, нали? Нямах стойка. Ето я стойката. Так, загоре за прозореца, айде за вратата. Ето това е вече, ето ми го, ето най-хубавата напитка и това ми е офиса. Също така, плика да не сте посмяли да го хвърлите, това е една от най-хубавите турбички, само може да го използвате 3 години и по-напреде. И състава за копчалка. Бих ви дал един съвет. Ако ще купувате бяла техника, купувайте втора ръка. Примерно от заложната. Ама да гледате да няма дръскотини по нея. Понякога, за да не пускам конвектора, просто се обличам в нещо по-дебело. Свичъра. И седим така. Даже ако може и шапка да си сложа, още по-приятно е. Струва около 4 и нещо, 2 кремвирша на намаление в Kaufland, кашкавал и той беше на намаление и го слагат так и вече всичко е готово. И също така няма да взимате 500 грама или килограм, взимате само 100 грама. Нещо, за което се сетих, са ето тези чехли. Те беха горе-долу най-ефтините, 4 нещо от 5 лева, защото другите беха много скъпи, поне по 10. И аз взех най-ефтините, буквално те вършат същата работа. И вече 3-та година са ми. Доста хора ме питаха, сладко не ядеш ли? Ами, по някой път ям. Виждате ли това какво е? Това знаете ли как съм си го купил? Това просто... Купих си го, знаете защо? Защото това го ям една седмица. Ето, отварям го, да не кажете, че не е бил отваран, че съм ял. Ето го, чоколадчето. Отчупвате си само едно парченце. На ден по едно парче. За това живея, за едно парченце на ден. Ако се случи примерно да изям 3-4 цял шоколад, направо почти не мога да го понеса. В смисъл, вече 2-3 дена след това аз не харча пари, никакви. Понякога трябва да се поглезите, но това примерно ще е един път в седмицата или един или 2 пъти на 2 седмици. Не, примерно всеки ден си купувате такъв чипс, 230 грамов, знаете ли колко пари струва. Ако искате да ме подкрепите, оставете по едно харесване и едно абониране, защото наближава края на месеца и трябва да плащам сметките за ток, за вода и както виждате, ето, само едната лампа свети. Нещо друго, което ми е хрумна, прямо вие използвате една тетрадка до половината през учебната година, ако сте студент или ученик. И на другата година късате и имате половин тетрадка, не да я хвърляте. Ето, примерно аз това съм го направил. Тук съм разкъсал сигурно 30-40 страници и съм почнал да пиша наново. Благодаря, че изслушахте моите съвети. Очаквайте второ видео.